Знаете ли, че героят Питър Пан, измислен от Джеймс Матю Бари, е вдъхновен от тъжна случка в семейството на автора. По-големият му брат Дейвид загива 2 дни преди 14-ти си рожден ден в инцидент с кънки на лед, което съсипва майка му. За да я успокои, малкият Джеймс носи дрехите на брат си и дори се опитва да го имитира по спомени. Веднъж тя му казва, че умирайки толкова млад, Дейвид завинаги ще си остане момче, което бъдещия писател използва години по-късно за образа на Питър Пан. Вечното момче е описание, използвано и от психолозите. Така нареченият синдром на Питър Пан, описан за първи път от американския лекар Дан Кайли, е психологически проблем на зрели мъже, които отказват да пораснат, държат се безотговорно, егоцентрично и инфантилно.